да ви кажа, че съм изключително щастлив да бъдем тук днес всички заедно. За нас това беше една мечта, една цел, която в крайна сметка успяхме да постигнем. Естествено, с така усилието на целия екип на Safety Driving Academy, с много безсънни нощи, с много труд. Но в крайна сметка всичко е добре, когато свършва добре. Вече сме тук и днес дори ще покараме върху тази ледена писта. Защо я направихме? Ние водим обучение от много години. И точно зимните обучения са изключително трудни за провеждане в реална обстановка. Защо са трудни? Когато тръгнеш с някой човек да караш по път, колата му се подплъзна, той се стреска, може да се удари някъде, може да се завърти някъде. И ефектът от самото обучение не е толкова голям, колкото ще бъде тук днеска на тази писта. Казвам ви го не за друго, защото макар и че работим официално от 4-5 дена вече станаха, ние вече имахме достатъчно много желаещи да преминат тук през нас. И аз се убедих в ефекта на подобно съоръжение. Ще ви кажа само, че една сутрин дойде при мен човек, който се качи на колата, влезна на пистата. На първия завой се завъртя, на втория завой се завъртя, на третия завой се завъртя. После му казах, кара съвсем бавно, ще видях, че абсолютно неадекватно управление има в колата на ледената настилка. И същия този човек в края на деня си тръгна от тука, можейки да прави завой, остри, леки, бързи, да спира, да хлъзга, да знае какво да прави при недозавиване, да прави какво да знае при презавиване, да знае как да спира върху леда. И всичко това в рамките на един единствен ден. Така че просто съм супер щастлив за това, че го направихме, защото наистина ще могат много хора тук да се подобрят в безопасна среда. Това е най-важното. Безопасна среда, без да застрашават никой, който се движи по пътищата. Тъй като днеска с вас, аз знам, че вие карате много добре, защото ви познавам много дълго време. Но аз искам да ви кажа само няколко неща, много малки, свързани с нашата писта. Подготвили сме ви две активности да правим. Едното е активност на полигон, където включва обикновен слалом, един елемент, който се казва квадрат, на който ще усетите много добре недозавиването и презавиването. Един кръг и една осмотка. Това са четири елемента, изключително простички. И втората част ще бъде каране по самата писта. Като вече, карането по самата писта е малко по-сложната част от това, което ще правим. Тъй като съм се опитал с моите умения на художник да нарисувам тук как изглежда пистата, ще ви кажа, че има два завоя на нея, които са с обратен вираж. Всъщност обратният вираж е лош не само през зимата и през лятото, при дъжд примерно, също е много лош, а представете си върху лед, за какво става въпрос. Няма за какво да се закачи гумата, колата се свича, недозавива, презавива и изключително много мъчи хората, които карат по писта. Съвсем умишлено са направени по този начин. За да може човек, карайки по тук, по този терен, да разпознава, да сканира пътя, наклоните на пътя, дали са в него в плюс или в него в минус. И това ще бъде и вашата задача днес. Искам да ви кажа само три неща. Важно е как спираме върху лед. Знаете, не е много лесна работа. Натискаме спирачка и колата си върви, отдолу педала си подскача и тя си върви и ние се чувстваме безпомощни. Т.е. спирането трябва да става с голямо предварение, далече трябва да наблюдаваме къде ще ни се наложи да спираме и си даваме достатъчно голям резерв, за да можем да спираме. Трябва да знаем какво да направим, ако колата ни не дозавие, или така наречени understeering, който днес ще го има как изобилие. Understeeringа, човек чисто инстинктивно, навие волана и види, че колата ми не завива, и навие до край чака. И сложи я така гумите и тя си върви направо колата. Това е може би най-грешното, което мога да направя, ако имаме understeering. Защото знаете за контактното петно, което долу, когато стъпи на пътя е навито повече, отколкото може да поеме самата гума в тази посока, това вече не е в наш плюс, а е в наш минус. Другото, което трябва да направим, ако имаме understeering, е да се опитаме да изправим волана
и да пробваме пак още по-плавно да го навия. Ключово обаче за него е да сме без подадена газ. Масово градският шофьор, нормалният шофьор е свикнал да кара с леко подадена газ, равна газ, така легче колата да върви. И затова има страшно много андерстиринг по тази писта. Отнемайте изцяло кръка от гъста, насочвайте колата плавно и вече когато усетите, че тя е завила, можете да ускорите пак плавно. Всички движения трябва да бъдат плавни. Втория вид за насене на леда е оверстиринг. Това е вече когато предницата си завие, а задницата се понесе и тръгне да се пързаля по леда. Тук вече е малко по-сложно всичко, тъй като изисква до известна степен да проявим усет, да навиеме малко волана в обратната посока, но колко малко, това е всичко въпрос на личен усет на шофьора, който кара и на опита, който е придобил. Защото някои хора навият прекалено малко и просто забавят процеса на завъртане, други пък навият прекалено много и тя пазене, че хване в другата посока. Т.е. трябва да се опитваме гумите да сочат посоката, по която искаме да се движим. Това са трите основни неща, за които исках да ви кажа. Внимавайте на този завой. Това е входа, значи не на първия, на втория завой обратен виража. И на този обратния завой, който се намира в другия край, долния край на пистата, там също обратен вираж. И тъй като самия завой е достатъчно остър, ако не прецениме скоростта, с която да влизаме в него, там имаме голямо недозавиване. Ама наистина много голямо недозавиване.